чудесно! Имаме спешен случай със сняг на Слънчевия остров. Сняг ли? На тропически остров? Да, господин Портър и Алекс са в снежен капан. Да ги намерим и да ги свалим оттам. Робокоче, вземи снегохода на Еверест и право към острова. Страхотни снегоходки, дядо! На какво ще играем? На една игра, наречена Спусни се до плажа. Това е открито пространство. Без патрулът ще ни намери там. Супер! Ще съм пръв! Виж, дядо, аз карам ски! Внимателно, Алекс! Юби! Оле-ле! Тук скоро крокодилчо! Алекс, трябва да караме по-бавно! Не съм сигурен, че мога, но това е забавно! О-оу! Насочили сме се към скала! Приближаваш визор! Райдер, виждам Алекс и господин Портър да се спускат, но изглежда отиват право към ръба на голяма скала. Еверест, с снегохода направи голяма снежна пряспа при скалата. Бързо! Дадено! Съвсем на време! Алекс, господин Портър, добре ли сте? Това беше забавно! Да го направим пак! Да ви качим на въздушния патрулер! Там е топло! Това беше най-страхотният леден лагер на света! Благодарение на теб и пес патрула, Райдър! За вас винаги! Когато ви сполети странно време, само излайте за помощ! Гледайте целите епизоди на Пес патрул по Nickelodeon! Пес патрулът е готов за действие, Райдър сър! Трябва да спрем Деринг Дани преди да се нарани в стръмния каньон. За тази мисия ми трябва Скай. На Скай задача и дай! И Чейз. Чейз поема с чест. Добре, Пес патрул поема контрол. Скай, кажи ни когато откриеш Дани. Разбрано, Райдър. Господин Сицър, да ви не трябва да спрем. Дани, спри! Чакай! Ти не си Дани! Трябва да бягам! Благодаря! Райдър, оказа се, че пиратът Сит е взел скейтборда на Дани. Какво? Добре! Чейз, ти потърси Дани! Това със скейтборда не е той! Займам се, Райдър! Май го открих, Райдър! Дани, спри! Ето къде е! Време за екстремен пряк път! У-ху-ху! Тоест, о, не! Трябва да го спася! Мрежа! Райдър, Дани е добре, но е заклещен там горе! Добра работа, Чейз! Скай, трябва да вдигнеш Дани от каньона с хеликоптера! Невредим Деринг Дани! Екс! И също съм екстремно благодарен! Добро спасяване, кученца! Но какво стана с Сит и Арби? Голем! Сит, спри! Твърде опасно е да караш скейтборд в тъмното! Хей! Ама какво става? Яху! Гледайте целите епизоди на Пес патрул по Nickelodeon! Кмет Гудуей, какво има? Дани в костюма си на птица отлетя. Много високо, Райдър. Беше сграбчен от орли и сега те отлитат с него. Ако е бил с шлема си, може все още да излъчва наживо. Ще проверя. Това е дръзката птица Екс. Летяща високо на най-епичното небесно приключение. Трябва да го спасим. Няма голяма птица, няма малко кученце. Това е епично приземяване. О, сега разбрах! Внимание! Най-екстремните пернати инструктори по летене искат да научат дръзката птица Екс да лети! Съжалявам, големи птици, но не мога да летя! Благодаря за повдигането! Хей, аз го правя! Дани си мисли, че лети, но в действителност само подскача. Ще го предупредим някак, но не ни чува. Сетих се. Чейз,
дрона си занеси Локи-Токи до Дани. Дрон! Една доставка с дрон идва веднага! Страхотно! Валят Локи-Токита! Нека да говорим по-късно! В момента съм на урок по летене! Дани, не мърдай! Ще дойдем да те спасим! Зачеркнете плановете за летене! Помощ! Хайде, крилца! Полетете! От днес вече ще летя само аз! Благодаря за въздушното спасяване, Пес Патрул! Няма защо! Когато летиш и си в беда, просто излай за помощ! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Пес Патрул е готов за действие, Райдър Сър! Алекс и господин Портер се изгубиха в лабиринт дълбоко в джунглата. Помощ! Алекс е нарисувал карта на пътя до лабиринта, а Манди ни я донесе. Тракър! Използвай джипа и силния си слух, за да ги намериш. И Чейз! Изстреляй дрона си и претърси гъстата джунгла. Чудесно! Пес Патрул поема контрол! Мисля, че слончето чува нещо. Сирени! Това е Пес Патрул! Помощ! Трябва да сме по-шумни! Слончето може да ни помогне! Е скучен! Слушайте! Това е странно! Чувам едно малко слонче и още други два гласа, които имитират слонове! Трябва да проверим! Да! Намерихме лабиринта! Дали Пес Патрул чува зова на слончето? Чувам, Алекс! Чудесно! Да ги намерим! Ядо, това е дронът на Чейз! Спасени сме! Спасени сме! Виждам ги! Пес Патрул! Ето тук! Тракър, ще вземеш ли, Алекс? Въжета! Рабъл, с машината при лабиринта! Рабъл, няма равен! Някой да има нужда от помощ? Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Нещо странно се случва в музея. Трябва да разберем какво става. За тази мисия ще ми трябва... Чейз. Искам свенерчето си да огледаш за следи. Чейз приема с чест. Добре. Пес Патрул поема контрол. Изглежда нещо е вилняло тук. Вода? Откъде е дошла? Затова светлините са изгасени. Вижте! Локвите свършват до водолазния костюм. Това е октоподът и той бяга. Всъщност той се търкаля. Спри, октопод! Слезон октопод! Насочва се към водата. Ще го хвана! Мрежа! Пипнахте! Вие спасихте октопода от дълго плуване към дома в дълбините. О, той иска да отиде във водата. Трябва да го върнем в скалното му жилище. Чудесна идея, капитане! И знам точно кой ще ни помогне. Ето скалистите рифове. Хей, октоподче, почти си у дома. Акула! Бенвеню на голямото откриване на нашата изложба. Благодаря, Пес Патрул. Без вас щяхме да сме заплетени в неприятности. Няма защо. Когато трябва да върнете октопод в морето, само извикайте за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon.
изглеждате чудесно, Марджери! Благодаря, кмет Кодуей! Но бъдете внимателна с факлата! Нужно ни е, за да запалим огъня преди началото на игрите! Не искам да се подхлазна или падна или... Госпожо Марджери, добре ли сте? Напълно, драга! Но къде? Изчезна факлата! О, не! Всичките напуснат парка! Здравейте, кмет Годуей! Всичко готово ли е за церемонията? Ами, беше! Но сега от земята излиза Тим! Няма голям пушек, няма малко кученце! Благодаря, че се отзовахте, Пес Патрул! Какво мислиш, Маршал? Над земята нищо не гори, значи пожарът е при корените! Може би, когато факлата падна в един подземен тунел! Чейз! Топлинно сканиране! Корените горят! Скай, полети и виж от въздуха дали има дим и другаде. Крила! Маршал, Райдър, и тук виждам пушек! Скай е права, под земята още гори! Явно са се подпалили и други корени. И прогонва животинките от техните тунели. Подземните тунели кръстосват навсякъде. По тях ще изгасим огъня с вода. Но първо да се уверим, че животните са излезли. Елате да хапнете в посоки! Чакайте, животинче в беда! Здравей, приятелче! Остана да ни помагаш с пожара ли? Маршал, бързо! Дръжте здраво! Димът е напълно изчезнал, Маршал. Няма и следа от него във въздуха. Успяхте! Браво, кученца! Да! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Ей, какво е, господин Уингнат? Диско Бумеранг 3000. Турбозареждащ се автоматичен летящ диск, който се връща при теб след като го хвърлиш. О, сега не трябваше ли да се върне? Спрете диско бумеранга! Какво беше това? Ще се обадя на Пест Патрул! Радвам се, че си тук, Райдър! Ние ще ви свалим, господин Портър. Маршал? Стълба! Благодаря, Маршал. О, кошницата ми остана горе. Няма проблем. Ще я сваля. Добре съм. Виж летящата чиния. Бей живее най-добрият хващач на дискове. Кой е? Робокуче! Робокуче, хванион си диск! Чейз, мрежата! Мрежа! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Най-сетне получих мечтаните сили. Сега ще съм най-суперският суперкмет на света. Супер Хъмдингър! Хо-хо-хо! Не! Котенца! Върнете се при мен! Хорацио, влакът возещ редките бели тигри обратно дома им в джунглата. Скоро ще мине. Погледи, ето ги тя. О, котенца! Големи котенца, юпи! О, котенца! Водя ви нови приятелчета! О, моето котенце! Котенцето ми! Кмет Хъмдингър, спрете!
котето! Те хванеш котето! Какво се случи? А, пропаст! А, това е тигър! Помощ! Помощ! Прежи от сега! Супер, да ви хреща сила! Първи аз! Първи аз! Летящ огромен тигър! Щом котето ви е в беда, просто измялкайте за помощ! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Кмет Гудуе и фермер Ал са скачали с парашути и са се озовали на висока скала. Леле, това изглежда опасно! Наблизо има планински лъв. За тази мисия ще ми трябва... Скай! На Скай, задача и дай! Ще ми трябва и... Шпионин Чейз. Шпионин Чейз приема с чест! Добре! Пес Патрул, поема контрол! Хубава гледка за уплашени очи! О, ела, Чикалета! Майчице, Чикалета! Хванахте, Чикипиле! Това не е добре! Благодаря, Скай! И веднага се връщам в Мед Гудуей! Планинският лъв се качва към Кмет Гудуей. Трябва да я измъкнем оттам. Въжена линия! Мегафон! Кмет Гудуей, спуснете се, за да слезете от скалата! Аз съм авантюристка! Но не е достатъчно смела за среща с планински лъв! Но какво прави Кмет Гудуей? Това може би не беше добра идея! Мънички лъвчета, сладки са! Райдър, трябва да свалим кметицата! Маршал, трябваш ни на планината! Поемам с план! Кмет Гудуей, хванете върха на стълбата! Моля да спри! Може да се нараниш, котенце! Да върнем това бебе обратно на майка му. Добра работа, Маршал. Да, Маршал, много смело. И колкото и да са сладки тези маници, аз съм пилешка почитателка. Ела тук, миличка. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Необичайни пеперуди летят из Adventure Bay и причиняват хаос. Райдър, изглежда, че пеперудите идват от гората. Ето една. Хей! Това е мелодичен монарх. Те обикновено следват тъмно лилава пеперуда разузнавач, която търси храна. Без разузнавач пеперудите може и да не намерят храна. Разбрано, Райдър. Ще се оглеждам за тъмно лилав разузнавач. Ако пеперудите следват разузнавач, тогава... Сетих се! Робокуче, към базата! Скай, ще намериш ли друг пеперуден храст? Заемам се, Райдър! Роки, ще ни трябват неща от камиона ти. Разбира се, Райдър. Не изхвърляй, а рециклирай. Лима, ти ще си разузнавач. Преправи в нашейника ти да издава звук на пеперуда. След мен, куче Руди, да преместим мелодичните монарси. Скай, намери ли още пеперудени храсти? Виждам малко. Всъщност, цял куп пеперудени храсти. И са доста далеч. Супер! Ще изпратя кученцата и пеперудите към теб. Приятел, мисля, че изгубихме няколко. Остави на мен! Хайде, пеперудки, време е да избъркаме за довиждане. Отлична работа! Доведохте пеперудите до храната им. Да се връщаме в Adventure Bay. Ела, разузнавач! Ще те заведа при другите. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Мото кучен са готови за действие, Райдър сър, с изключение на Чейз. За това ви извиках. Да открием изчезнали от екипа. Ще го намерим. Райдър, да помогна ли? Разбира се, Лайоткет.
Ще ни трябват твоите супер мото умения, за да претърсим тесните пътеки в каньона. Благодаря, Райдър! Добре! Без патрул, поема контрол! Добре ли са всички? Ти ни докара тук, сега ни измъкни! Щях, ако можех, но ми трябват останалите мото кученца. Апчу! Апчу! Чух още едно! Като че ли дойде от ето там? Аф! Готай! Уайлдкет! По-добре да стоя надалеч. Не искам да кихаш заради мен. Вината не е твоя, Уайлдкет. С теб винаги ще бъдем приятели. Тези кученца се имат за велики. Но ако си направим такива супер машини, ще се спасяваме сами. И ще правим куп мото бели. Гледайте! Чейс, ти спаси пилота. Уайлдкет, а ти спаси джета. Веднага, Райдър! Мяу! Автопилот! Мрежа! Отлична екипна работа! Време е да направим нещо за кихането ти. Хей, ти не кихаш! Добави хипоалергенен филтър, който може да блокира алергията към котки на Чейс. Благодаря, Райдър! Когато кихането ти причинява проблеми, само кихни за помощ! Гледайте пълните епизоди на Пес Патрул по Никелодеон! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Нещо се случва на игрите в Adventure Bay. Медалите са изчезнали. Звучи ми като голяма загадка. Мисията ни изисква детективски умения. И отборът на кученцата топ полицай ще се води от нашия експерт, Чейс. Разбрано. Пес Патрул поема контрол. О, Райдър, трябва да намериш медалите. Роки, сканирай наоколо за следи. Дадено. Няма абсолютно никакви следи. Имаш ли успех, Маршал? Няколко листенца до мястото на медалите. Забелязах нещо. Мисля, че трябва да дойдеш. Погледни на мястото на медалите. Котешка козина. Но в пясъка няма котешки следи. Защото са използвали нещо за прелитане във въздуха и така са откъснали листата. Но как ще заловим летящи котета, бандити? Имам план! Донесете ми медалите! Спри в името на Лапо закона! Върнете тези медали! Няма! Всичките са мои! Мои, мои, мои! Помош! Да спасим кмет Хъмдингър! Скай, следвай кмета! Разбрано! Май се е насочил към... Собия каньон! Мрежа! Идеално! Сега ми върнете медалите! Съжалявам, кмете, отиват където им е мястото! Благодаря ви от сърце, Чейс и Пес Патрул! Беше удоволствие! Ако медали изчезнат без следа, извикайте ни на мига! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Никелодеон! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Имаме мисия в планината на Джейк и трябва да побързаме. А Чичо Отис е в миньорска количка беглец. Трябва да го спасим и да спрем количката преди да се разбие. За тази мисия ми трябва Еверест. Трябваш ми с снегохода си. Използвай хващача, за да измъкнеш Отис. Рабъл! Изглежда количката може да се блъсне в колибата на Отис. Използвай булдозера си, за да струпаш голяма купчина пръст, която да я спре. Ето го там, Еверест. Хващаш те ръка. Пес Патрулът. О-оу. Хванах те. Добро хващане, Еверест. Моля ви, не оставяйте Голди да избяга. Рабъл, приготви се. Тази количка идва към теб. Всичко е готово тук, Райдър. Надявам се. Голди! О-оу, Еверест, буцата идва надолу по хълма. Голди, тя отново се върна! Ще ни смачка, ако не се движим бързо. Маршал, тръгни към речния бряг в основата на планината. Дръж се, Чичотис!
Райдер. Но сега онова семейство бобрия в беда. Побързай, Маршал. Сводното уръдие напои земята пред бобрите, за да спреш пуцата с кълта. Готово! Изключително съм благодарен на Пес Патрула, че спаси най-ценното нещо от всичко. Голямата ти златна буца? Не, новия ми приятел. Бъди и бобърския му род. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Благодаря ви, кученца. Штандът ябълка на господин Портер е на улицата. А той е вътре в капан. Но нали штандът е край пътен? И в никакъв случай посред пътен. Напълно вярно. Ето защо бих искал... Чейз, с мегафонът и иконосите отклони колите, за да спасим господин Портер. Чейз, поема с чест! И Ръбъл, с твоя кран премести штанда на мястото му. Ръбъл няма равен! Добре, Пес Патрул поема контрол! Тук съм, Райдър! Търпение, господин Портер! Чейз? Заемам се! Улични конуси! Мегафон! Моля, следвайте конусите и карайте тази посока! Благодаря, Райдър! За нищо, господин Портер! Готов ли си, Ръбъл? Готов! Сега ще ги събера, преди колите да ги смачкат на сок. Ръбълков сок. Проверете в програмата за целите епизоди. Колението си плаваме, ние сме пирати. Намерим ли съкровище, ще го споделим. Съкровище ще търсим, смели сме пирати. Йо-хо! Райдър, добре, че си тук. Децата ги няма никъде. Ще ги открием. Този ветропоказател показва на къде духа вятърът. Що му знаем неговата посока, Зума ще използва плавателните си умения, за да ги намери. Готови сме и ще отплаваме нататък. Изглежда се заклещихме. О, не! Платното! Всички се хванете за него! Здраво! Ти се дръж за мен, Чикарлета! Юпи! Но как ще слезем долу? Не знам. Райдър, намерих пиратския кораб. Помощ! Ето го и екипажа. Помощ! Еха, как са се качили там? И как ще успеем да ги свалим? Така, Джулия, ти си първа. Бъди спокойна! Райдър, вятърът се усили и всичко се клати! Права си, Скай! Оттегли се с хеликоптера! Въжена линия! Готови ли сте за едно вълнуващо кръгче? Чиколета няма търпение! Аз също! Райдър, благодаря ти, че ги върнал дома невредими! Когато пиратите ви се изгубят в пясъчното море, само за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Райдър, радвам се, че сте тук. Не намираме козлетата никъде. Ще ги намерим и ще поправим счупената порта. Нали, Роки? Да. Отвертка. Пошарата е готова за яретата. Да вървим. Здравей, кмет Годуей, какво има? Козлетата на Юми току-що ми изядоха плащото одеяло. Идваме веднага. Кученца, козите са на плажа. Трябва да ги съберем веднага. Заемам се. Тук, козите си. Ето, качи ги. Супер! Но кой кара рафта?
Прилива дойде и ги отнесе. Точно когато ние не искахме. Кмет Гудуей ми каза, че козите са тук. Но къде са? Те малко отплаваха. Зума, трябва ни водно спасяване. Да се гмуркаме. Ще ви помогна, малки козички. О, не! Райдър, те са стъпкали рафта и плуват навсякъде. Какво да направя? Трябва да има начин да съберем тези дънери. О, бягаща коза! Като в курса по йога, бягайте, козлите, бягайте! Браво на вас, козички! Продължавайте! Аз ще ви изтласкам към врага! Моите бебчета! Благодаря, пес патрул! Няма проблем! Ако йога козите ти избягат, излай за помощ! Тези изморени маници отиват направо от дома! Гледайте целите епизоди на Пес патрул по Nickelodeon! Рицари спасители готови за действие, Райдър сър! Спаркс замрази кулата Биг Бенджи, а принцесата и графът са вътре! Това е яко, приятел! И за тази мисия ще ми трябва Роки, Зелено и Стар и Скай. На Рицар Скай задача и дай! Добре! Рицари спасители поемат контрол! Внимавай! Много е хлъзгаво! Оксижен! Райдър, Скай е! Намери ги! Спри, Клоун! Спри? Ха! Искаш да кажеш, замръзни! Това беше твърдо кацане! Но много топло посрещане! Здравейте, маници! Те се измъкнаха, Райдър, но разбрах защо Спаркс пълва лед заради сините маршмелос! Благодаря за информацията! Как и хеликоптера? Ще се оправи! Новите ми приятели ще ми помогнат! Май наистина те харесват, Скай! Как върви с вратата, Роки? Страхотно! Добра работа! Браво! Свободни сме! Излязоха! Сега можем да се върнем в замъка да се стоплим. Ледът беше разтопен и Биг Бенджи беше на вид. Сега е време да кажа благодаря, рицари спасители! Няма защо, принцесо! Когато сте в беда, само... за помощ! Гледайте целите епизоди на Пес патрул по Nickelodeon! Морски патрулер, ние идваме! Юпи! Сега да отплаваме с този супер кораб! Щом намеря бутона за стартиране... Погрижи се този роборовър да остане заключен! Нелегалният пътник е заключен долу! Сега кой от тези бутони? Мъртните го взели! Ние потегляме! Намери ли морския патрулер? Все още не, Райдър. А сега загубих и Маршал. О, не! Ще опитам да се свържа. Райдър вика Маршал. Къде си? Там ли си? Не отговаря. Може би не ни чува. О, този предавател е идеален за новото ми съндъче. Робокуче! Да! Ето плана. Скрий се зад онова буре, аз ще отдалеча сит от мостика. Ти ще се промъкнеш и ще поемеш контрола. Петнисто кученце, какво правиш? Водно уръдие! Това? Имам проблем с изключването на уръдието. О, аз ще го направя! Това е морският патрулер. Сега да се върнем на него. Дръжте се, давам пълен напред. Изключи тези уръдия! Е, направо ме поразих! Е, пирате си, вземаме си кораба обратно. Райдър, как се радвам да те видя само...
Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Дансинга на господин Уингнат излетя твърде нависоко и ние трябва да помогнем на всички да слязат. И тъй като имаме много танцори, ще имам нужда от всички вас. Займам да го направим! Дедино! Добре! Пес Патрул поема контрол! Трябва да поддържаме баланс, приятели! Дръжте се! Идваме на помощ! Няма проблем, Люк. И аз имам няколко добри движения. Това не беше една от тях. Тъй като съм сигурен, че съм спечелил, ще взема трофея си сега. Съжалявам, връчването на трофея е чак в края на концерта, кмет Хандингър. Е, ти си имаш свой график, аз имам мой. Ей, мисля, че го поправи. О, Райдър, какво става? Дистанционното се щупи и нямаме контрол. Но сега се насочваме към залива. Робокуче, мини над дансинга и спусни въжета с куки. Закачете куките за платформата. Роки, спри двигателите. Ясно. Изключени. Трофеят отива при Пес Патрул! Те показаха най-добрите движения на и извън дансинга. Благодаря, че ни спасихте! Няма проблем! Когато дансингът ви иска да щурее, само извикайте за помощ! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Благодаря, че дойдохте бързо! Не знам защо, но изглежда, че кмет Гудлей кара мотор с бандата Джав-Джав. Чакалето! Това не звучи безопасно. За тази мисия назначавам Скай. Искам да използваш летящия си мотор и да проследиш кмет Гудлей. На мото Скай, задача и дай! Добре, Пес Патрул, поема контрол! Сега вече в клуба ли съм? Никой не влиза в тази банда, без да премине през кълбото от стомана. Бадуей, просто влез в топката и ни покажи колко си лоша. Добре. Чикалета, готова ли си за кълбото? Рейдер, кметът кара мотоциклет в огромна стоманена топка. Ще ни трябват всички кученца, за да спрем кълбото. Идваме веднага, Райдър! Рабъл, с лопатата си направи кълмето там! Рабъл, няма мотор равен! Ли сте, кмет Гудлей? Да, благодаря. Чикалета започна да се замайва там. О, Райдър, не мога да се отблагодаря на теб, мотокученцата и дивата котка, че спасихте мен и Чикалета от онова колело от стомана. Няма проблем, кмете, щом сте близка с бандата Джав-Джав. Само излайте за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Благодаря, че дойдохте! Кмет Хъмдингър е докарал специален камион – Сметдингър. Една чайка е влетяла вътре и активирала обратните функции. Камионът хвърля буклуки с целия град. За тази мисия ще ми трябва Скай. На Скай задача и дай! И Роки. Зелено и старт! Добре! Пес Патрул поема контрол! Този камион е изхвърлил буклук дори тук. Ще се погрижим за него с това. Страхотен камион, Райдър! Погледни сега! Ето
това наричам апциклиране. Да го вземем и да го преработим. Райдер, намерих Смет Дингър. Къде е той? Излезе от града и се отправя към един мост. Той се вдига. Мостът се вдига. Но как ще стигнем до камиона? Тези блокчета буклук блокират пътя. Апциклиране идва на помощ. Харесва ми как действаш, Роки. Вече сме готови. Сега да хвана камиона. Хванахте! Уу! Справи се чудесно, Роки. О, благодаря, че спасихте деня без патрул. Няма защо. Ако сте затрупани от Смет Дингър, излайте за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър. Алекс се е заклещил, наречен Бен. О, не! А Бентът пречи на Сьомката да стигне морето, но не може да го разрушим, защото е дома на Бобри. За тази мисия ще ми трябва... Скай! На Скай! Задача и дай! И Рабъл! Рабъл няма равен! Добре! Пес Патрул поема контрол! Виж, цър! Това е Пес Патрулът! Скай, дигни Алекс и цър с хеликоптера си! Забано, Райдър! Рабъл, започвай да купаеш канала покрай реката! Така водата и рибата ще могат да преминат! Заемам се! Добра работа, Скай! Как върви каналът, Рабъл? Малко бавно. Вижте! О-о! Със сигурност сериозно събиране на Сьомга! Да ги преведем през поразителното препятствие! Съжалявам, но ми трябва още време за канала! Няма проблем, Рабъл! Никой не очаква да дойде толкова бързо! Просто ако буцата пръчки беше по-ниска, биха могли да прескочат! Или да скачат по-високо. Хайде право насам за плюс приключение, плуващи приятели. Страхотно! Чудесно! Да! Разумното решение за рибомета може да е много на място, ако пак имаме бобърска блокада. Ха, благодаря, Пес Патрул! За нищо, капитане! Когато Сьомката ви заседне, извикайте за помощ! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Морският патрул е готов за действие, капитан Райдър, сър! Франсуа и капитан Турбът са в голяма беда в открити води! О, китовете обикновено са кротки! Не съм виждал някой от тях да прави така! Аз също, Зума! Май нещо го тревожи, но първо да помогнем на Турбот. За тази мисия ще ми трябва... Зума! С подводницата си привлечи ките далеч от кесона. И Рабъл! С машината си трябва да изправиш кесона нагоре. Ура! Помощта е тук! И китът също е тук. Зума! Накарай го да се премести. Хей, кит! Играл ли си на гоненица? На баща не можеш да ме хванеш! Добре, Рабъл. Време е да действаш. А, благодаря, Рабъл. Пак сме в играта. Сега да тръгваме. Хей, къде отиде китът? Ето къде си. Но какво правиш? Райдър, нещо не е наред с китчо. Не спира да търка устата си. Погледни отблизо, Зума. Райдър, сега го виждам. Има нещо заседнало между зъбите му. Роки, да помогнем на Зума да почисти зъбите. О, горкичкият сигурно има ужасен зъбобол. На този кит му трябва изчерпване и почистване. Веднага се заемам, Райдър. Въжето на буя ти. Чудесна идея. Отвори широко, приятел. Успяхме. Добра работа, кученца. Когато имаш проблем с устата, само извикай за помощ. Това е всичко.
Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Разрушвателя е излязъл от контрол и почти се борил с Силуза. Не. Трябва да го правим и да спрем машината. За тази мисия ще искам Рабъл. Рабъл няма равен. И Чейз. Чейз приема с чест. Добре, Пес Патрул поема контрол. О, благодаря, Райдър. Какво облегчение. Но раздросвателят още е без контрол. Отиде в тази посока. Трябва да го спрем. Хайде, кученца. Уи! Райдър, той е в раздросвателя. Ще върнем Алекс невредим. Скай, Маршал, той се е запътил точно към вас. Разбрано. Заебам се. Си посмял! Здрасти, Скай! Хвани се здраво! Отлитаме! Еха! Може да лети! Искам такова за следващия си рожден ден! Супер летене, Скай! Сега, Маршал, да свалим Алекс оттам! А, стълба! Слизай надолу, Алекс! Добре сме! Маршал, а сега го изключи! Сега ме свали долу, Скай! Благодаря, че спасихте Алекс без патрул! Ако сте разтресени, извикайте за помощ! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Благодаря, че се отзовахте! Еми и Еди са на гости и не са свикнали с животните. Помощ! Нещо изплашило децата и те са побягнали. Трябва да ги спрем преди да са се изгубили в гората. За тази мисия ще ми трябва... Чейз! Чейз приема с чест! И Рабъл! Рабъл няма равен! Добре! Пес Патрул поема контрол! Виждам ги, Райдър! Сега да ги съберем! Мегафон! Уоу, Гарби! Леко, Бетина! Спокойно! Подкрепайте ме! Точно така, добре, животни! Добра работа, Чейз! Рабъл, да построим заграждение! Рабъл няма равен! Браво, кученца! Да настигнем Еди и Еми и да се уверим, че са добре. Виж, нещо пълзящо! Сладко! Още едно сладко пълзящо нещо! О, не! Това са онези летящи неща, които живеят в пещерите! Наричат се прилепи! Толкова е тъмно! Долу! Издърпай ги! Лебедка! Всички, хванете се здраво и Чейз ще ви издърпа горе! Лебедка, прибери се! Юпи! Благодаря за помощта! Предполагам, е редно да кажа благодаря, Пес Патрул! Когато децата и котенцата са в беда, само извикай за помощ! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Райдър, успях да засека нов подводен вулкан, но лошата новина е, че ние заседнахме в кратера, а той скоро ще избухне. Помощ! Кмет Гудуй, трябва да излезете от океана бързо. Има подводен вулкан и той ще изригне. Чикалета? Къде отиде? Аз ще взема чикалета, обещавам. Твърде опасно е. Трябва да излезете сега. Добре, разчитам на теб. Капитан Турбот, Франсуа, тук сме, за да ви измъкнем от вулкана. Получава се! Това сме! Райдър, вече можем сами. Отиди на безопасно място. Ай-ай, сума, прибери щипките. О-о-о! Аз съм тук!
тук, Чикалета! Хванахте! Маршал! Дръж се здраво! Този кесон ще изхвърчи! Трябва да действаме преди кесона да падне във водата. Готова, Скай? На Скай задача и дай! Маршал, имам парашют! Пани с буката! Опасното ни падане надолу значително се забави! Когато проблемът загърми, само излайте за помощ. Гледайте целите епизоди на Pez Patrol по Nickelodeon. Patrula cățelușilor e gata de acțiune, Ryder! Familia Turbo e în dină primejdie. Sunt blocați pe un triceraptor speriat. O călătorie încrâncenată! Pentru această misiune am nevoie de... Sky! Se zburăm către cer! Și Rex! Să o dină facem! Grozav! Patrula cățelușilor în acțiune! Înapoi, zburătoare, ce ești? Chase, trebuie să-l distragem cumva. Uf! Lansator! Sky, e șansa ta! Să ia cineva hamul! Poftim! Tu primul! Mersi! Unul jos, mai e unul! Oprește-te! Dina Branca! Repede! Sunt îngropat până la piept! Robocățel, coboară clești din Dino vehicul și ajută-l! Rex, menține triceraptorul calm! Sigur! Favor! Ușor, ușor! Te scoatem noi de aici! Să punem centura, uriașule! Să-l aducem sus! Bună treabă! Să luăm pe François! Dino Gheara! Merci, Rex! Robocățel, să-i ridicăm! Mersi că ne-ați salvat din pericolul preistoric, prieteni! Cu plăcere! Oricând aveți o problemă cu dinozaurii, doar strigați după ajutor! Urmăriți episoadele Patrula Cățelușilor pe Nickelodeon! Hei, fermerau, развълнуван ли си за големия ден? Ами бях, докато някой или нещо открадна пъстрия ми картоф и направи бъркотия в градината ми. Това е ужасно. Онзи от специалната книга за зеленчуци трябва да е тук. Всеки му... Какво става? Подронил е! Чувство ми подсказва, че това ще е идеален ден за картофи. Спокойно, ще се погрижим. Няма изчезнал картоф, няма малко кученце. Ще се справя! Започвам да търся следи. Изглежда доста здраво, Робо. Сега запълни дупката. Чейз, намери ли нещо? Всъщност, погледни това. Намерих животински следи. Изпрати дрона си да видим дали ще разберем на кого са и дали той е взел картофа. Дрон? Следвай този дрон! Забавляват се толкова много. Как ще вземем картофа? Да ги разсеем. Използвай твоето оръдие да им изпратиш топки. Оръдие! Сега всички към фермата. Още един фен на пъстрия картоф. Да. Вече се събира тълпа, която иска да види специалният ти зеленчук. И така, къде е той всъщност? Ами, ако трябва да съм честен, то е... Ето тук. Вижти! Официално заявявам, че пъстрият картоф на фермер Ал е едно от зеленчуковите чудеса на света! Невероятно! Гледайте целите епизоди на Pez Patrol по Nickelodeon! Играта на криеница в джунглата е много забавна!
Почакайте малко. Остава да открием Маршал. Донде ста? Маршал, намерихте! Уай, ти не си Маршал? Пингвин ли? Ето това не е нещо, което се вижда всеки ден в джунглата. Искам да ги кушна. Тук пингвини, пингвини, пингвини! Покажете се! Какво е това голямо парче лед тук? Обзалагам се, че така пингвините са доплавали тук. Това е правилен извод, Пес Патрул. Капитан Турбот! Тези пингвини са далеч от мразовития си дом. Трябва да се обадим на Райдър. Хей, Чейз, какво има? Райдър, ние намерихме три пингвина в джунглата, но после ги изгубихме. Няма голяма задача, няма малко кученце. Роки, иди при капитан Турбот и вземи малко риба. Вземи и катапулта. Зелено и на риболов. Вижте, капитан Турбот ни даде много риба. Страхотно! Използвай катапулта да изстреляш рибата и да отведем пингвините до лодката. Мира, пингвинос, време е за обяд! Благодаря, че ще отведеш пингвините в дома им, капитан Турбот. Имам риба да ги нахраня и климатикът долу ще ги поддържа охладени, докато не ги върнем в техния студен климат. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Справяте се чудесно. Мястото започва да става наистина приятно. Като малък парк. Страхотно. Тази птичка вече си намери дом тук. Хей, госпожо Марджери, как сте? Образуват се дупки по целия ми двор, Райдър. Не може да се стъпи никъде, без да пропаднеш в някое, което и стана с мен и Мейнард. Идваме, госпожо Марджери. Така се радвам да ви видя. Къде е Мейнард? Там, на онова дърво. О-о, дървото ще заклещи Мейнард. Роки, извади го бързо. Хей, Мейнард, нужда от клещи. Хванете се отпред на борта ми. Справям се. Скай, спусни хамута си. Разбрано е, Райдър. Още ли си там, Ревел? За мен не е проблем. Не съм сигурен за къщата на госпожа Марджери. Всичко, на което се държи, е тънко коло на кал. Но, Райдър, как мога да живея в клатушка, що се къща? Ще я преместим. Къде? Най-доброто място. Разчистеният участък. О, това ми звучи добре. Дигни я, робо куче. Куче, да, тръгваме! Внимателно, внимателно, леко, спусни я, робо куче! Вие успяхте, кученце! Браво! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Кученца, трябва да върнем Травис в гондолата му и да оправим спукания балон. Помощ! Така, за тази мисия ми трябва Рабъл. Рабъл няма равен. И Роки. Пръв, зелено и старт! Рабъл, Роки, хайде, давайте! А, ето го и него! Островът наречен Биг Бил! Не, Травис, почакай! Ха! Тази скала не е много скалиста, почти като парце. Дръж се здраво, Травис! Райдър и кученцата скоро идват! Бързо закърпи дупката, Роки! Лепило! Време е за моментно лепило! Използвай смукача, за да напомпаш балона с горещ въздух. Смукач, наобратно! Добре, Травис. Приготви се да скочиш на ховърборда и да се задържиш. Май ще се опитам първо да успокоя Биг Бил. Пеликаните много обичат сепия. За малко беше. Не се пускай, Травис. Аз ще те върна обратно на балона.
Поредно супер успешно приключение на пътуващия Травис. И ето така инцидентно намерих легендарния остров Биг Бил! И Пес Патрул! Пак заповядай, Травис! Винаги, щом се приземиш върху птица, извикай за помощ! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Флаундър е заседнал на остров Коко, а пилетата, които живеят там, са сложили чикалета на трона си. За тази мисия ще ми трябва Роки. Зелено и Стар! И Скай. На Скай, задача и дай! Чудесно! Пес Патрул поема контрол! Райдър, колко се радвам, че дойде! Тези пилета толкова обичат любимката ми, че не я пускат да си иде! Да живее кралица Коко! По-добре да ги разсеем с нещо. Но тези пилета не свалят очи от нея дори за секунда. Мисля, че знам един начин. Робокуче, ще направиш специална доставка. Още един пирон и е готово. Благодаря. Побързай, Роки. Тези зловещи облаци идват към плажа. Бурята се завръща, Райдър. Трябва да побързаме. Още малко. Още малко. Да живее кралица! Да я осветим, кученца. Прожектор! Скай, сега! И хванахте! Да живее кралица Коко! Да живее кралица Коко! Приятели, към Флаундър! Добре, че Флаундър е поправен! Напред, с пълна скорост! Да живее кралица Коко! О, Пес Патрул! Как да ви се отблагодаря за това смело спасяване? Когато трябва да спасите кралица Коко, извикайте за златна статуя! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Здравей, Еверест! Какво става? Райдър, госпожа Марджери и Мейнард са в капан в книгомобила и се движат без контрол по планинския път. Идваме веднага. Няма бърз книгомобил, нито малко кученце. Чейз, отиди пред книгомобила и разчисти пътя. Това беше на косъм. Хей, Райдър! Много се радвам да те видя! Приближи се, после изстреляй куката си. Кука! Скай, сега, действай! Звучи сякаш някой прави чай. О, какво става? Ние се движим! Госпожо Марджери, закопчайте се с ремъка. Мейнард! Ще спаси Мейнард и книгите. Благодаря, Райдър! Ще повикам още помощ. Роки, Раба, очакайте ни край планинския път. Райдър, един влак се приближава бързо. Скай, скуката забави книгомобила. Готова! Автопилот! Здравей, Мейнард, да затегнем коланите. Спирачките не работят. Ще опитам с ръчната. Това не е добре. Роки, Раба, трябва ни рампа. Хей, тези стоманени гради ще свършат работа. Бързо, влакът е съвсем близо. Успяхме! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Здравейте, фермери Ал и Юми. И Ейс. Ще можеш ли да дойдеш на площада в 3 часа днес? О, бих желала, но не мога. Но ти трябва. В смисъл, защо не? Нямам кола, а не мога със самолета. Няма място за кацане на площада. Не се тревожи, Айс. Ние ще те заведем до твоята... Ще си изненада на как ще те заведем. Добре. Благодаря. Ще се видим в 3. Ще се видим после, авиатор. Вау!
всичко изглежда невероятно! О, не! Ние забравихме да вземем и подарък! Трябва да измислим нещо преди фермер Ал и Юми да докарат Тейс на партито! Докарат? Това ми дава страхотна идея! Защо ще търсим подарък на Ес на отпадъчния остров? Защото последния път, като бях тук, видях нещо, което ще е подходящо. Точно ето там! Мога да я поправя и да я закараме на време за партито. Особено ако всички помагат. Свят, Маршал. Добра работа, кученце! Имам идея да я направим още по-страхотно за Ейс. Уу! Ще имам нужда от помощта ти, Роки. О, почти е време! Чудя се защо Скай мисли, че е толкова важно. Каквото и да е, Ейс, трябва да е нещо парти специално. Ох, искам да кажа, почти специално. Изненада! Честит рожден ден! Еха, това за мен ли е? Да, кученцата я поправиха. Хайде, да направим едно кръгче с новата ти кола. Това е най-хубавия подарък някога. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Пес Патрулът е готов за действие, Райдер Сър. Бандата Джаф Джаф е откраднала машината за понички. Трябва да я върнем и поправим. За тази мисия назначавам Скай. На мото Скай. Задача и дай! И Рохи! Зелено и Мототар! Добре! Пес Патрул поема контрол! О, изглежда, че работи! Ето ги там, Райдър! Ето и е машината за мини панички! Сега прави мега панички! Леле, това е една голяма паничка! Насъчва се към пандата Чап-Чап! Хей, вие вътре! Добре ли сте? А, може да е по-зле. Виждаш ли? Помощ! Трябва да я изключим бързо. Но как можем да влезем само през дупката на паничката? Само с невероятен скок ще минем оттам. Невероятен скок ли каза? Или ноктероятен скок? Роки, рампа! Лиша вътре! Все още сме затворени тук без изход. Не бъди толкова сигурен в това. Вкусно! Можем да си проправим път. Да! Добре, господин Портер. Машината ви запони и пати тиграта. О-хо! Имате ли огромни проблеми? Извайте за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon.